Ето сега снимаме видео. Да, на телевизията. Мамо, обичаме, мамо! Сестра ми вика, че като се снимаш сам, излиза двойната брадичка. Двойна трона не е значение, важно е, че ти го казвам. Две, три, кой ти ги дава? Трябва да си уджазък. Тъцаката е на парата е да ти е точно на време, от ръка, да. На време, в същия момент, в който ти трябва. А какъв ще е? Колко моменти така съм изпуснал, дето нямаш, нали... Нещо не си имаш камера, вкъщи ми е камерата. Или пък това на DVD-то е маля, но докато тръгне, докато зацепи, докато такова... И затова си купи фотоапарата. Да. Вместо да се научим да рисуваме.